как Теодор Христов обезвреди шампиона на Глори и взе своето отмъщение. Месеца след загубата си от Чико Кваси в мач за титлата на Глори, Теодор Христов отново срещна шампиона и показа завидна тактическа зрялост въпреки възрастта си. Още от първия гонг българин разчиташе на непрекъснато движение с краката, докато Кваси взе центъра на ринга и започна да пресира. Тактиката му да вкара Теодор на въжетата обаче беше напълно осуетена чрез постоянно движение, смяна на посоките и контратаки. Теодор почти никога не остави удар на Кваси без отговор. В края на рунда безсилието на шампиона си пролича. В следващия рунд до голяма степен стратегията на българина беше същата. Когато Кваси го закара до въжетата или въгъла, Христов излиза по два начина. Добра работа с краката и смяна на посоката, атакува с дълга комбинация, принуждавайки Кваси да отстъпи и така не му позволява да разгърне собствените си атаки. В последния рунд шампионът на дивизията има нужда от нокаут за да спечели и влезе по-агресивно, но така и не успя да намери отговор на майсторско движение с краката и главата на Теодор. Казах ви, че ще го направя.